Надявам се и вие да го оцените, тъй като нейното творчество е така наречения жанър абстракция. Много хора ми оценяват този жанър и смятат, че е просто цапаница на платно, но в действителност в него е вградено много живот, много умение, много насвояване и много живот, както казах. Това, което обичам аз при нея, е, че има добавена живота, която сега се надявам, че и вие ще усетите, защото тя, освен че е художник, и то е много добър художник, е изключителен музикант. Така че няма да ви задържам много с моя реч и ще ви оставя да чуете музиката, за да може да усетите още по-добре нейните великолепни картини. Аз искам само да благодаря на всички, които намериха време, тъй като днес е петък и просто плодни. От голямо разнообразие, човек да бъде къде ли не. Благодаря за вниманието, уважението и искам да кажа само за тази изложба, че всички картини в по-малкия размер са изключително и само правени за това пространство. Тъй като аз за втори път правя изложба тук и много ми харесва атмосферата, домакините и смятам, че не е за последен път. И тези проблеми, те са за разнообразие, но всичко е ново, непоказвано. Така че надявам се всеки да намери себе си, да намери нещо, което да го вдъхнови. Тъй като за мен всичките картини са вдъхновени от нещо и пренасям това вдъхновение на вас, вие да намерите частица от мене. Смятам, че моите картини са за всякаква публика. Това не омаловажава, разбира се, изложбата. Това означава, че всеки може от човек, който е лаик, няма никакъв... никакво образование по това, до човек, който е специалист и е меценат в това изкуство. Мисля, че на пръв и на по-далечен поглед всеки може да намери нещо, което го обобщава в тази огромна рамка, наречена изложба. Благодаря. Сега с моята колежка Ади се събрахме малко преди изложбата.
направих няколко парчета за вас. Те са изключително популярни. Изключително популярни, така жизнерадостни, весели, надявам се да ви представим една лекота, радостни. Удоволствие. Много иска да кажа, тя е моя колежка. Приятно слушане. Трябва да се завършим с това. Да. Ще ще пусни музиката, като да дадем знак. Чакай! Знаката много. Чакай! Thank you.